Тази неделя продължава. В много предавания до сега сме ви показвали успелите хора на България, хората, които наричаме богати, някои от тях с квалификации олигарси. При мен обаче един човек, който по-скоро предпочита да се нарича успял, предприемач, общественик, човек, който, чието име е свързано и с Овъргаз, и с една медия печатна вестник. Сега няма всъщност какво да го крием. Сашо Дончев е моя гост. Здравейте, господин Дончев. Здравейте. Как сте? Бил съм и по-добре. Ето, вадя една... Ма защо сте бил и по-добре? Сега не когато сте бях на вашите години, бях по-добре. Е, възрастта проблем ли е? Ами в някои неща е проблем. Дори в енергията, която понякога не ти достига да свършиш това, което искаш в един ден. Когато бяхте на моите години, казвам ги, ще стана на 30, колко пари имахте? Аз никога не съм знал колко пари, не съм се интересувал. Изобщо парите са една... Един фетиш, който не играе важна роля нито в мечтите ми, нито в плановете ми, нито в ежедневието ми. Парите не са това, което най-често в обществото говорят за тях. Нещо повече, аз смятам, че от преди 100 години, на 23 декември миналата година, чествахме 100 годишно от създаване на Федералния резерв, а парите от 100 години насам играят много лоша роля в живота на хората. Много лоша, но съществена роля в живота на хората. Те иначе не биха могли да играят никаква роля, ако не са несъществени. Да, а във вашият живот каква роля изиграха парите? Ами никаква. Парите не ме променят. Нито наличието, нито отсъствието. Е, да, но все пак богат човек ли сте? Можем ли да говорим за това колко сте богат или не смятате? В пари ли? В пари. Не, не съм. Не, нещо повече, преди няколко години, преди 2 години, всички пари, които имахме с жена ми, ги инвестирахме в едно мероприятие. Даже взех 7 милиона лева на кредит, за да изградя училището. Така че не съм богач. За училището малко по-късно, но няма да ми се сърдите в едно общество, където хората се чудят как да си платят тока и да си купят хляб. Парите са основната тема. Няма какво друго да се говори. Мечтите трябва да са основната тема. Мечтите и това какъв пример даваме на децата си. Защото ако ние насърчаваме от малки децата да мислят всички, за всички неща с тая категория пари, едва ли ще постигнем нужното за обществото. За своите деца и в крайна сметка и за обществото. А фразата, че нещата, които не стават пари, стават с много пари? Да, това са приказки. Има толкова много красиво казани глупости. Така ли и с мечтите? Защото да говорим за мечтите също е красиво. Мечтите стават с труд. Мечтите се реализират с труд, с много труд, с много упорство, с характер. А не с пари. Пари, между другото, това е още от 25 години, от как започна този преход, се говори за куфърчета, за не знам какви неща и се преувеличава ролята на парите в бизнес. Пари в банките колкото искаш. Излишък. Даже в момента има 40 милиарда спестявания на българите, които са проблем на банките, защото те няма на кого да ги дадат. Няма добри, качествени проекти, няма добри менеджери. Ами няма, защото казва, че обстановката в страната е нестабилна и никой не иска да инвестира, това така ли? Това е така. Това всъщност не е от вчера и не е новина за нестабилната обстановка. Със сигурност, но през последната една година на управление на това правителство по-нестабилно ли стана, отколкото предишното? Направете сравнение. Не бих казал, че е станало по-нестабилно. В България така, 20 няколко години се заблуждаваме, че нещо променяме. Докато ние запазваме тая важна роля на политиците в икономиката през държавата, ние на практика не променяме нищо. Нещо повече, виждате колко лесно се събуждат тези рефлекси, тези спомени от социализма, примерно на темата реиндустриализация. Колко лесно се манипулират хората им, като се говори, че ние ще ви дадем едно, второ, трето. И че връщаме заводите, нещо, да, което явно не е проработено. Никой нищо не може да даде, което не е произведено. Едно нещо трябва да се произведе най-напред, а след това може някой да го раздава. Нано говорите за отговорната роля на политиците в бизнеса. Не стана ли така, че бизнеса си има държава? Много от коментаторите, много от анализаторите твърдят именно това, че бизнесмените са си купили държавата и я ръководят през политиците. Вижте, ние непрекъснато си говорим полуистини. В тази теза също има някаква истина. Само че трябва да кажем кои са тези бизнесмени. Трябва да погледнем тяхната история, те как станаха бизнесмени.
Те благодарение на собствени качества, на умения, на талант, как? на някакви мечти или на благодарение на политическата система в България. И пак се връщаме към тези митове и полуистини за червените куфарчета от едно време. Не, и всичко се завърта от там, за да се стигне до конкретния момент, в който се пише този бизнесмен е стандартен пример за забогатял човек през прехода в България. Няма никакво съмнение, че когато се води такъв разговор, трябват някакви такива, трябват убедителни, ясни примери, или лесно разбираеми примери, или някакви тези, които могат лесно да бъдат възприети от публиката. Да, всичко това е истина, но сред множеството политически назначени бизнесмени има огромно количество, може би по-малки, може би не толкова значими от гледна точка на тези политическите процеси в обществото, но изключително, как да кажа, въодушевяващи с биографията си хора. Аз на Гергьовден гледах по вашата телевизия един гергьовски репортаж, в който видях едно момче хлебар от Пловдив, Георги Лифтеров, мисля, че беше. Невероятна съдба. Ето с такива хора трябва да се занимавате. Показваме ги и тях. Да, но и успелите, на Гергьовден и на не знам на кой, на Коледа. Да, да, може би. Много се занимаваме с тези, които действително няма нормален отговор. Те откъде имат пари и защо те имат пари. Но съгласен ли сте с това, че и бизнесът си има държава? Или има част от държава? Първо не съм съгласен с обобщението. В Българска стопанска камера има 42 000 компании. Огромно количество от тях членове. Така. Огромно количество от тях нямат нищо общо с политическата система. Нищо общо. Напротив, те са потърпевши от ежедневните... Не знам. Неща, които се случват в политиката. Не знам друга дума от глупост, по-мека глупости, които се случват в политиката. Добре, вашия бизнес през различните управления, връщаме се едно, две или три назад, как пострада или как се разви? Ами, ако се върнем много назад, трябва да започнем от... Не помня, мисля, че 96-та година, когато в парламента тогавашният премьер Жан Виденов каза, аз няма да оставя на природния газ в България на разни Сашо Дончевци. И от тогава едно и също. Не, но онова, което мисля, че е справедливо в тези мои персонални отношения с политиците, че чувствата са ни взаимни. Ние тук не се заблуждаваме, не се лъжим. Те не ми долюбват и аз не си падам много по тях. Добре, защо не си... Те защо не се падат по вас? Те идвали ли са ви като човек, който има финансов ресурс, отдавна да ви искат идвали пари? Но и в началото имаха такива опити, защото очевидно това е тяхната култура, но отдавна са разбрали, че не е това адрес. А защо не ги долюбвам? По-скоро аз се интересувам от тях. Аз се интересувам от хора с биография, а при тях това не е често. Ето този Георги, за който стана дума преди малко, е човек с биография и аз обязателно ще отида в Пловдив да се запозная с него. И как ще му помогнете за неговия бизнес? Защо да му помагам? С това, че вярвам точно в неговите ценности. Че такива като мен не сме единици, а сме много. Въпросът е, че трудно се събираме. Определите ли се като добър менеджер? Да. И като добър менеджер, колко пъти си помислихте да влезете в политиката? Нито веднъж. Защо? Говорите за мечти, говорите за сбъдване на някакви неща. Защото мечтите се сбъдват с труд, чрез труд, а не чрез политик. Разбирате, това е големия проблем на прехода, че ние не успяхме да създадем граждани. Какъв труд е? Ами не е труд, защото никой не го извършва към този момент. Политиката се иска други умения. Да лъжеш убедително. Да обещаваш със съзнанието, че няма да изпълниш нищо от това, което знаеш. Това не е работа за почтени хора. Но това сме свикнали ние тук в България през последните години. Трябва ли да дойде някой, който ще говори не за пари, а за мечти? Не, те нещата. Вижте, обществото почна да се самоорганизира. И то не е само в България. В цял свят има някакво разочарование на хората по отношение на грижи. Да, даже грижата не е правилната дума. По отношение на отношението на тяхните държави към тях самите. В България това е особено болезнено, защото ние не успяхме да създадем нито... Не успяхме да възпитаме граждани, не успяхме да създадем гражданско общество, ние не успяхме за тези 25 години да реституираме експроприираните човешки права от тоталитарното общество. Ние потвърдихме ролята на политиците и държавата в живота на всеки един от българите чрез оная конституция 91-а година. Ние непрекъснато пишем закони, нормативни актове, с които даваме права. А вижте, права не се дават с нормативни актове.
Нещо повече. Единствено могат да бъдат ограничавани с тях. Вие знаете ли каква е разликата между гражданина, който априори притежава всички права, и държавата, която априори не притежава никакви права? Гражданина има право да извършва всичко, или човека, с изключение на тези неща, от които сам се е отказал в полза на държавата. Държавата няма право, никакви други права, освен тези, които гражданите сме им дали. А при нас документи са различни нормативните актове. Те дават права. Да, и нещата се случват по различен начин, господин Дончев. Защото когато отидеш, всичко това звучи много добре, но когато отидеш на някое гише и там се чувстваш потиснат, да, нали така? Да. И там усещаш държавата. Така е. И за съжаление, не само потиснати, обидени, порогани, всичко може да изпиташ на някакво. Вие окачествяван сте в ролята на посредник, в случая в вашия бизнес. Посредникът винаги е в неизгодната позиция, май. Затова да не е долюбван и да не е долюбван. Ами, така първо, това беше изключително голяма глупост. Аз в качеството си на предприемач и търговец преди много години успях да направя, защото това съм работил и преди така началото на този преход, успях да направя нужните контакти и да договоря определени количества газ да доставям в България. И защо аз станах посредник, не можах да разбира. На мен просто ми сложиха един посредник Булгаргаз, казаха, ти можеш да искаш да доставяш газ в България, но ще го правиш през Булгаргаз, а няма да го правиш директно. И така, колко 17 години един и същ разговор, в крайна сметка кандисах, дадах им го. Нали, сега е в България, да сте почувствали някаква разлика. Разликата, знаете ли в какво? Разликата е, че политиците откраднаха 1,5 милиарда долара оборот от моята компания. Кой открадна този? Тези същи, Бойко Борисов, всички политици, те от Жан Виденов през всички, сега да ги изрежем с изключение, трябва да отбележа управлението на царя. Нали? Тогава имаше... Значи от Жан Виденов с Жан Виденов Костов, царя казвате, всички, че няма... Всички поред, нито един не Тройната направи изключение. Тройната коалиция също ли открадна? Всички те направиха така, че в крайна сметка дигнаха ръце и как добре, ето ви го газ. Да видим сега какво ще направите. Знаете ли каква е разликата, освен това 1,5 милиарда? Разликата е, че през тези години ние инвестирахме 350 милиона долара в развитие на газоразпределението. Ние изградихме 2200 км мрежа. Сега няма кой да го прави. Ето газа е в тях. Няма кой да го прави. Беше ли притискан бизнеса по време на ГЕРБ или не само по време на ГЕРБ? Вижте, защото сега новото правителство се хвали, че бизнеса вече не е притиснат. Вижте, така ли е? По време на ГЕРБ се случиха неща, които отпушиха просто, как да кажа, създадоха едни нови отношения между държавата и бизнеса, които са много вредни. А именно това, че ние... Знаете ги те, от махлата ги знаете, те отношения. Аз мога да набия всеки. А сега, като имам власт, още повече мога да го набия. Значи, това е даже обидно да го коментираме. Сега промени ли се нещо? Смисъл няма такова мачовско поведение в политическото пространство. Нали? Но по някой не е необходимо да има мачовско поведение, за да се мачка бизнеса. Така? Да, не, но го няма този рекет, който го имаше примерно по отношение на малките магазинчета, на малки такива търговски обекти, където се отиваше и просто им се извиваха ръце. Защо вие да имате медия? Ами защо ме на обществото да има медия? По същата причина. Просто трябва да има едно място, където някакви почтенни хора, каквито смятам, че са журналисти във вестник сега, да имат правото да казват нещата такива, каквито ги виждат, да го правят искрено, никой да не им задава темите, никой да не им забранява да говорят на определени теми. Това е вестник сега. Бареко ви нарече малко вестниче. Ами сигурно са малко. То дойде се вика и други хора. Всъщност известно е, че тази част, културната част на обществото не е мнозинство, особено пък в нашето общество. Така че то е малко, защото толкова му е публиката. Колко, колко пъти сте разпъвали чадър и по-скоро колко пъти са ви молили да разпъвате чадър? Молили са ме много пъти. Казвам абсолютно категорично, че от 21 октомври 1997 година, първия брой на вестник сега, до сега не съм нито веднъж не съм се опитвал да упражня каквото и да е влияние във вестника. Добре, със сигурност някой ви се обаждал. Кажете име. Кой ви се обаждал последно, за да упражните влияние? Не, отдавна. Това е като с парите. Отдавна не ми се обаждат.
Защо не са? Стиснат ли сте? Какво? Стиснат съм. За такива неща съм стиснат. А когато властта е в политиците и ви сложат четала на врата, образно казано, не се ли чувствате притиснат да давате? Чувствам се. Много пъти съм се чувствал притиснато. Обидно ми е, че живеем в такава среда. Но това означава ли, че трябва да се променяме в тази посока? Аз имам деца по-големи от вас. И едно от нещата, с което са гордени, че съм им дал добър пример. За това, че не могат, заради това, че ми вземат някакви пари, не могат да ми променят. Любимец на властта не сте бил? Никога. Обратното. Да. Любимец в кавички. И все пак с Андрей Луканов, Илия Павлов, какво ви свързваше? Нищо. Нищо. Това са случайни срещи. Така човек може да се срещне с всеки един. Да, аз се занимавам с природа. Аз това съм учил. Аз съм завършил Московския институт за нефт и газ. Аз цял живот съм строил газопроводи. Проектирал, строил. Цял живот съм се занимавал с това, което правя. И тогава, когато тръгна промяната, не сметнах за необходимо да ходя да правя кюфтета някъде. Продължих да се занимавам с това. Тези хора се появиха някакви интереси към моя бранш. А Южен поток ще го има ли? Най-вероятно да. А ще е защитен ли българския интерес? Ами, тези неща не стават по този начин. Първо, на мен ми е много странна темата и ми е обидна и по отношение на АЕЦ Белене, и по отношение на Южен поток, и по отношение на тези интерконекторните връзки Турция, Гърция и така нататък. Какво прави там държавата? Тя няма работа. Ние, нали, социалистическата държава е задраска. Това са обекти за предприемачи. Те трябва да са там. Те трябва да рискуват. Те трябва да носят риска, да инвестират. Да залагат това, което имат да гарантират кредит. Те ще го правят. Въпросът е дали чисто държава на България. Вижте, държавната в економиката е голямо бедствие. Вие погледнете те отношения на НЕК с РП. Държавата се открито, откровенно зае страната на НЕК. Ние не говорим тук кой прав, кой крив. Държавата няма право да заема страна в търговски спор. Кратък отговор. Ще има ли по-висока цена на тока след изборите? Най-вероятно да. Най-вероятно да. Много по-висока? Ами себестойността на производството на електроенергия в България не съответства на цената, по която се продава. На производство и преноса, разбира се. Така че колко по-висока е въпрос на конюнктура. Вижте. Предишното правителство падна именно заради цените на тока. Това ще падне ли заради тях? Не мисля, че това беше на 100% добре. Истината. Добре. Да, имаше хора, които упражниха натиск под тази тема, но не мисля, че това беше. И кои бяха тези хора? Ами тези, които виждаме. Вижте, в едно общество, в едно демократично общество, когато липсва института, референдум, тогава се случва Орлов мост. Разбирате ли, когато народа не може да се произнесе целият, съвокупния по тема, то тогава излиза една група, която се представя от името на народа, а тя всъщност много често е група откровенна. Всички, които ни гледат, не може да не си мислят, ето този човек е бизнесен, предприемач, богат, не може да не познава зад кулисието, не може да не знае какви са механизмите за случване на нещата. И никой не иска да ги каже накрая открито, нали така? Сега, в интерес на истината, когато ти казва, че ти не можеш да знаеш или да не знаеш нещо, има един такъв нюанс, не искаш да изглеждаш глупав, нали? Аз за някои неща се досещам. Освен това, някои неща се демонстрират. Вие вижте, всяко управление си има своите любимци. Те са видими, те са винаги заедно, те се срещат, те правят някакви форуми такива. Кои са любимците на това управление? Ами назначените. В крайна сметка БСП изигра ключова роля в приватизацията, в раздаването на ОНЕ за заводи. Така че говорите любимците за миналото, да, сега? Да, ами те са същите. Нещата се повтарят. Защо вашата кауза на живота ви в крайна сметка е образованието, господин Дончев? Не, моята кауза в крайна сметка е да поставим труда отново на пиедестал. Да разберем, че най-важното качество, което трябва да възпитаваме в децата си, е да се трудят. Защото единствено труда им дава възможност да бъдат почтени. Само че те избират да се трудят в чужбина, не в България. Еми ще избират там, където труда е защитен. Ако в България, когато си качествен, когато си креативен, трудолюбив и създадеш нещо, обязателно ще го открадат. И няма кой да те защити. Това е. Добре, във вашето училище учите ли ги децата да останат в България? Да обичат България? Учим ги нещо повече. Аз имам една амбиция от тази есен. Може би да въведем гражданско образование
така, свободно избираеми, нали, тези в нашето училище. Надявам се това да е интересно за децата. Последно, много пъти казахте за мечтите. Мечтата е да се научим да се трудим. Вашата последна мечта, такава, която би променила и България? Ами да видя точно това, да видя, че тези, които живеят от труда си, които са горди от резултатите, които постигат в труда си, които единствено умеят да бъдат солидарни и съпричастни, са станали мнозинство в нашето общество. Благодаря ви. Сашо Дончев, мой гост, ние продължаваме след малко.